в такъв рунд, в който пак ще играе. Дали Амит няма да единият боксер доминира категорично, макар че тук и не само тук, и на други турнири сме виждали какви ли не съдийски решения. Така е, но се пролича, че индийец е доста по-опитен от казахстанския боксер. Използва всички моменти, правилната дистанция, правилно насочване. Един срещу друг се изправят индийския ветеран Амит срещу Санжар Ташкенбай от Казахстан. Индия все още преследва първото си злато на турнира. Тях, както казах одеве, също влияе много, че те имат много спаринг партньори. Сериозно ръстово предимство за добър боксер, затова е интересно да видим как ще започне срещата. Ето, както виждаме, индийцът сега вкара 2-3 удара. Добри боксери се и заслужават такива да спечелят квоти и да радват очите. Влиза при мъжете, само на 20 години е. Дясно коше забива Амит. И изглежда е доста по-опитен мъж от Турция. Не, това е много хубаво. Турнир Странджа стана много силен, но виждаме, че вече няма индийц, няма това, силите почти са изравнени и просто не може да кажеш. За мен индийц Достигна до финал на шампионата на Казахстан, там загуби от Ташкенбай, спечели световния титул при юношите. Ташкенбай за втори път е тук на турнира Странджа и за първ път достига до финал. И още от първите дни, както казах, направи много добро впечатление. По този прекрасен спорт. Това не знаех, нали, че е в армия, ама те там се раздават всичко им е лен човек. Преди години и в България е било така. Станица пуска удари, но се вижда, че почти не достигат до целта, докато на индийци попадат в целта. Много е бърз и прецизен. Знае точния момент кога да стъпат краката, стъпат ли точно да са на дистанцията, няма как да не... Ето още една комбинация. Макар че си има правила, като падне 2-3 пъти гумата и дават официално предупреждение. Много силно завършва Амит. Много тежки удари. Сигурно. Не, той боксерът от Казахстан сега ще търси някой силен удар на летен. Значи един опитен боксер винаги ще направи това, ще играе така, както му. Какво би трябвало да направи при подобна ситуация индийцът толкова изчислява точната дистанция, че почти не хвърля в въздуха удари. Много хубаво скъсява дистанцията, той е по-ниският, но виждате с такава сметка, че като стъпи да достигне удара. Сега е решил да става професионален боксер. Ясен Радев не може да свали от 54 кг. Вече говорихме за и първата най-ниската мъжка категория в олимпийския турнир. Да, така е. Жалко, че има контузия и трябваше да направя тук една проверка на пол. Това ще му се отразява, дано да успее да качи някой килограм. А с Даниел Асенов какво мислиш? Каква е ситуацията? Защо той не се пробва на следващата квалификация? Сигурно му е трудно да ги сваля вече килограмите. Ще му е трудно, но той просто последно към големия бокс. Запитвал ли си се каква е причината да не би, когато още... Мълча за това. Имам нещо мое си, но ще се го запазя за мен. Един от най-големите таланти в българския бокс не успя да реализира на 100% потенциала си. Победа за Амит. Няма как по-добре да спечелиш матч от толкова убедително представяне. Просто игра перфектно. Това за сега той ми е направил най-добро впечатление от всички боксери. Говориш не само за тази категория, но и от другите категории, така ли? Да, поне за сега, да. А аз ще ти кажа за един друг боксер, който на мен ми направи впечатление и който ще видим след мъничко в категория до 57 кг. Още един индиец, който се казва Сачин. Страшно атрактивен. Още от първия матч тук правеше изключителни неща и за мен той би трябвало да бъде сред претендентите за
получаване на някаква награда, подгласник на шампиона на Купа Странджи. Разбира се, ако успее да вземе